господа, скъпи приятели! Добре дошли на заключителния концерт на детски хор Дунавски вълни. Завърши още един творчески сезон за нашия хор, изпълнен с много красива музика, приятелства и чудесни емоции. За да ви направим съпричастни с нашето изкуство, днес ще ви изпълним някои от любимите си песни «Пяче до скоро», а и също така и нови произведения. Започваме с най-малките, децата в подготвителната формация, в чието изпълнение ще чуете. Пеем Славия Чудесна, музика маестро Георги Атанасов, диригент Весела Тодорова, на рояла Гергана Мичева.